Виждате ли кога е създадена? Сградата на училището. Трябва да... Значи 75-та година е открита. Ама кой? Кой ще се снима? Другото сайт не го прие. Так. По-точно за комплекса и за това и за ставка за Спартак. Добре. Бошка, твоята игра къде е? Да, айде да я покажем. Кой ден е роден Христо Ботев? 6 януари. 848 година.